Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини-игри. Преди да започнем, искам да ви информирам, че правят втори сървър с мини-игри за хората, които не са разбрали. Но за жалост той все още не е пуснат и за това качваме сега на тези. Но ако искате да пробваме и новите, когато излязат, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, защото целта ни до края на годината е 520 000, а ние сме толкова близичко. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така... Аз мисля, че съм с нещо по-добро от прекрасният ти Flash GT. Sunrise, ти си олигофрен, ако мислиш, че Sunrise е по-добро. Айде, може бомбички! Да е по-бърз, но е ужасен за каране. Аз искам колата ми да е комфортно. Това мина до мен. Я се шибайте! Бати, без мен! Какво правите, бе? Леле, направо ме съсипаха. Пичовете стояха до мен и си я хвърляха от прозорец на прозорец. Буквално. Няма да те убия. А, Лад, как те ударих? Не знам. Не съм те подпирал, моя клан. Мале, как си я направил, какъв интересен сият? Иска да си взема... Диня, нали? Кеф. Искаш ли да те убия? Оле, лети, лети! Бум! А, той пропадна под мапа! Моля! Идва Розов, идва Розов, внимай, внимай, внимай! Под нас! Бомбички! Какво стана, бе? Васек, какво беше това, бе, пиш? Ти ще убиеш половината сървър така с тази атака. Ама няма... Опа! Вече ми очукат колата на 50 000 метра. Брат, те ми вдлъбнаха всеки панел. Аре, бе! Крис, здравей! Дай ми поправката, мой пич. А така. Ей, как си я взема, азничко? Бомбата е зад мен. Леле, какво се случва? Дай поправка, бе, искам аз. Това няма фъка. Не, това няма фъка, това е... Мърдай! Абе, няма да мърдам! Няма да мърда, друг път няма мърдаш. Ще умреш! Леле, спасих се. А бегай от тука, бе! Опа, пропуста ме. Доджах го и аз. Идвам за теб. Нагоре. Айде, лягай долу в стоперите. Чао. Бомбата е отдолу, така че аз мисля да се чувам горе. А те защо ме блъсна? Ай! Чакай, че то пич малко ме напрегна. Абе, какво? Не! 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 Идиот такъв! Айде! Rage mod, monster mod! Пич! Леле, леле, леле! Са с такива дебили, бе! Те там се самоубиха, брат ми! Просто ме затиснаха и почнаха да ме бутат от картата. Еми, сладури? Не, бе, брат! Мамини златни сладури. Дяди, сега какво става? Си пуста фаровете, които не ми работят обаче. А, и двамата гонят един и същи човек! Гледай ги, гледай ги! Good job! Бум. Добре, не съм аз. И няма да бъда отново аз. А така, гонете го, гонете го. Човек, гледай какво правят. Гледай ми на газа какво правят. Той се сети да... тръгне да бяга. А вау, безплатна победа. Еми не, колата ми се завъртя. Ако го бутнеш, печеш. Кво става, бе? Вау, не, тя, не му я предаде като... О, леле. Да! Това трябва да го спечели. Не му я предавах, човек! Но това трябва да го спечели, ще го удари. Еми... Бронирана супер клан. Бонус за мен? Мам, да. Мама да ми направих напит маневра, някой изхвърча. Така, пак ти казвам, пази се първите два рунда, след това се бием. Аз да се пазя, те в момента са ме подхванали да ме бутат. Да, гледай да седиш по аглите. Колега, мерси, че ме... Леле, и за малко щях да умра. Леле, моя, ако ме убие, давай, братле, бутай го. Този оцеля на косъм. Кой? Четири човека по-малко са вече. Това е много добре, с доста грешки коли са. Не се засилват толкова далече. Бяло. Бяло. Бе, този не видяч. Мале, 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 аз не съм убил никой! Защото всички са далеч от мен. Не, в началото аз не убивам никой на това. На кавър даше е твърде рисковано. Да, да, да.
Ето, сега ще е моя убийство. Жълто? Еми, няма никой при мен отново. Нямаше как да го убия, давай мой. А, този се преби сам? Не, не мога, не мога. Трябва ми взеха буста. Не, 6 човека са трябва да умрат. Аз ходя за тези. Синичко. Айде, враг, върти. Диня, умря. Умря, умря, убих го. Най-накрая. Този обаче няма да мога да го убия. Даже не ми го даре като кю, защото не го пипнах. Този се опитах да го за... Наше идва да ме бута! Ей! Зеленчуци... Мале, накосам, накосам, накосам! Леле, този не ме оцели, щях да умра. Трима са. Ох! А, внимай световете. Жив съм. Знаех си, че ще е кафяво. Бум, джиджи! Аз жив съм, оцелях до края, добре. Защото ги завъртях и двамата там и не можаха да стигнат до друг свят. Браво, браво. А ти умря ли, бе? Не, успя да оцеля. Точно преди да гръмна и свърши. Тя. Ще лефтна, ако това беше станало. Буквално щях да лефтна. Така... Моля ви, изправете ме! Къде си, бе? По ръба някъде. Добре, че съм на бяло. Добре, че почнах от бял човек. Мале, добре, че почнах от бял. Леле, сега ще падне. Аз никъде не те виждам. Сигурно си в другия край зад. Опа! Е, 20-та са ще умре. Мале, колко много хора обаче... Бич, за малко ме убиеш. Реседен, бе! А, той е умря. Той е умря. Не го убия, той е... 14 на 4, това ще бъде твърди изи човек. То ние ги смазахме. Не направих нещо второ. Айде, умирай. Пича се тъкмо буст! Ай, джиджи! What? Това беше много бързо. Няма и една минута май. А, махна ми се целият тунинг. И моят тунинг изчезна май. What? Къде са злите хора? Леле. Виж какво има! Тази карта не съм я играл никога, човек изглежда мега як. Да. Гери къде скачат! Убийте ги! Сега ще ги накъцаме. Айде! Смърт за всички! Монстър е. Та отломка. Не бе, пич. Не, защо ме, за кога? Кой прави така? Съжалявам. Ние сме във Vice City, разбираш ли? Първи допир, втори допир. А, не го видях, няма че. Така, оп, един. Мистер Таксиджия, сега ще хвана. Ескобар, Пабло Ескобар! Няма къде да ходиш, мъртъв. Този се самоуби. Да, си те тук могат да се самоубиват за жалост. А те пак се самоубиват повечето. А. Да, брат, това е като на Vice City малкото такова. Малкото островче. Аз си помня, че във Vice City като допреш вода и гърмиш и нещо повече. Чакай. Аз не искам да падам, защото това е или малко нубско такова. Брадни. Ох. И че добре бяга, но не за дълго. Не за дълго, брат, съжалявам. Ето пред мене. Този какво прави? Не, защо? Не ми го взимай! Е, не знаех, че си ти тука. Добре, аз убих другия през това време. Аз се качвам върху мостовете. Да, да ги гониш. Да. О, това пада? Те падат сами, бе, брат. Те защо падат сами от мостовете? Защото не могат да карат. Останаха двама. Кок, то го през... Ето падна, брат! Гледай ги те, не могат да карат по мостове, бе! Мой си! Последен! Искам те! Да, и сега ще скочи на земята. Е, сега ще го бутна на земята. Падна. Добре, вече на земята, вие сте. Леле, ама аз... А, чакай, той се самоуби! Той се самоуби! Защото не знае... Просто хората по някаква причина не се справят. Ей, аз имам най-много убийства с капт рекър. Аз ще почна отгоре. Ти си ненормален. Оп. Един. Този е мъртъв. Двама, трима! Да, четирима! Време, ама нищо случва се. Пет! Той го пропуснах. Този обаче няма да го пропусна. Пай съм уби се, пича. Мизерник такъв. А брат, аз не мога да чакам повече. Да някой да ми дойде. Ай най-накрая видях човек. Брат, аз колко време нямам кил! Гоня ги и нищо не става. Този между другото си мисля, че не мога да дойда така просто.
Как го пропуснах? Този ще падне ли? Този падна от другата страна. Хайде. Аз ще го фана. Не, е, вземи го бе. Е, да, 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 взех ти го. Давай, качвам се отгоре на моста да ги гоня вече. Добре, отивам, ти го гони този, аз отивам отсреща. Добре, той замина. Няма ли някой друг? Това е много готино, това е много готино. Ако можеш да караш и знаеш какво правиш. Ако си бягаш тук, можеш да правиш много добри плейове. А! Човек, какво направих? Нищо, аз имам последния. Айде! Брат, това беше много тъпо, бе. Не можах почти никой да убия това. Тоя рунт не можах почти никой да убия. Мале! Познай колко убийства имам. Няма значение, не ми пука. 13 общо! Няма значение убийствата тук. Добре, добре. Пак ли съм аз, а не, не съм аз. Не знам кой е. Сега ще ви демонстрирам колко е елементарно да оцелееш. Здрасти, Васко. Поправи живот. Ти си брат и дебила. Не! Жив съм, чакай, чакай, има респаун, има респаун. Има респаун. Мрете! Това ще е най-добрия буст, между другото. Да. Ако го бях получил веднъж това нещо, дете ти сега го взеш, я да спечеля. Някакъв лев. Брат, как не умират? Що ме питаш мен? Мале, тия малките изроди. Продай. Добре, добре, газим. Газим! Браво, гази. Всичко под ножа! Чакай, че ще кикне, ела. А така, долу, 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 долу. Ще кикне и не мога да кикна, мога кринч. Краставица, краставица, краставица. Да ти кажа, май ми помогна повече, отколкото ми попречи по този начин. Ей, спид буст! Ей, дойдох за бо... Брат, те се самоубиват! Така, ох, закачих се. Те се изтребват едни други. Да. Прете! Ей, агрото ми изтече, моля. О, какво бързо обръщане не, само. Вечно. Умри. Долу. Този го пропуснах. 11 човека. Ебо вас, там дете кръжи на майната си. А! What? Да, се обърна. Ама той е пич, как оцеля? Не знам. Мале. Ето така заставаме и чакаме Васко да дойде. И той идва. И той идва с спид буста, идва. И сега ще умрете. А, ето, това е нещо друго. Да мина и да умрете всички до един. Красота. Аз не съм умрял. Аз съм жив. Добре, тига да видим. Тига пуска тия бустове, не те ли е срам? А, е. После на мен ми викаш, че съм ги убил рано. Ти със оня буст изби половината население. И те после се доизбиха сами. Така долу! Айде бе! Брат, той ще ми щупи танка! Да, да, пич, не мога да ти би битна, имам буст. Какво е това животно бе? Умри бе, инвалид! Това дори не е от ниските колички, това си е обикновенна. Аз знам! Пич, убий го, стига го рага с това уръдие! Ох! Шатолинка! Е, бати пататника си, че Ай ще те оставя. А, за какво ще ме оставяш? Аз да не съм жалкар да ме оставяш. А топа откъде има? Няма да. Замина. Ти замина. Дали? Айде, стигаме! Стриколка сама, стриколка вкусна, да. Майната ти. Последен! Майната, закашки се. Последен! И сега това е най-досадната гонитба. Да, знам. Ти, как получи два пъти, това най-хубавото, ей! Аз просто искам... си използвам спид бустовете като хората. А то се удари! Йес! Аз използвам също спид бустовете като хората. Просто не ми дава, то е тотално аръжи. Ама ти го хвана, бе, брат. Не! Чакай минута даже. Моля те, дай назад, просто ти го закрещи. Силен! Боли ме да те гледам. Да, знам. Лечи си, че не си играл от. Айде! Мачкай! Добре, браво. Всички до един. Долу! 27 кила, човек. Не можа ви да сложа оффроуд гуми, защото цъкнах боята точно под това, бе. Майстор на гипс картони! С
Аз ще ме видиш, а ти ще до мене. Ти си автомонтьор с сребърни ръце. Така. Можеше да взема пак това пред. Айде, давай да ги бием и да ги. Чакай, Адаша всички нападам. Адаша ме утрепа почти! Чакай, колега са отборнико. Васе, чакай, че... Ко направи, бе, ут? Еми, тука си харесах някого човека, обаче не успях да ги убия. Стой, бе, да мой... Знаеш, че они шиба. Хай, не ме удари. А, един жълт, той па падна. Ето тука друг жълт. Аз ще нападна тия по-лесните поли, защото не съм с най-добър. Да, аз това правя. Оп! Леле, помощ. Чакай. Май убих то, а не, ще успея да скочи. Ей, гледай ги как бързат обаче да се прехвърлят. Засилвам се за аудито. Внимавай. Леле, е тук, къде падна върху мен с парагон ли е това, не, Тойота. Оп, как отскочи, пича. Червените с най-шитавите поли. Много малко хора сме в отбор. Абе, да, жълтите са с доста лоши коли, да ти кажа. Гледай, бе, момента в който ударя някой. А, пази този. Добре, оцеля нашия. Пази някой, мене кой ще ме пази? Не знам. Нямам офроуд гуми, нямам сцепление. Как, знам. Как, не, иска да го удара. Айде, бе, кой си ха... А, тия умират. Ти си с парагони, тя е лесно да се покатериш. Той ще го завъртя да го... Ай, той ще го ударя назадна. Преобърнах се. Ама не беше достатъчно силно. Оп! Ей! А, чакай, чакай, това не е. Айде, бе, Никита! Ей, този зеления умира. Този зеления е мой. Жълтия леко го изстрелях. Сега ще опитам да го убия. Айде, де! Добре, убих го назадна. Не можах. Не можах. Браво. Не го оставих пича да диша. То почти го обърнах, не можах. Да, ама купчето ни влачи. Да, купчето ако не го влачи, ще беше мъртъв. Този затвори по шар го убия. Чакай, дръж го, преобърна. Е, аз го изправя. Не успях. Ей сега, Влад! Хайде, Влад! Видя ли го къде отиде? Глупи май, нали? Похвърча си доста. Добре. Мисля, че е мъртъв. Аз червения ще го... Не, няма. Ще оцелее. Да, убих жълтия. Идвам за червения. Даже ще се жертвам за него. Споко, споко. Мърдайте, мърдайте. Айде! Помогнахме. Той май оцеля обаче. А! Не, не оцеля. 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 Аре, двамата ще го трепем. А, той си пак. GG. Айде, мачкай! Добре, хубава игра. Не направих твърде много. Така, кой ще си харесам? Ето този. Добре, аз ето като червени. Оле! Да, зеления! Кво ме депнеш, бе? Кой ще депнеш ти? Оп, ти видиш? Май убих един току-що. Що не се дебна аз? Дали умря? Страх ме да отида да ги утрепам. Въй, въй, ама аз ще умра. Мале! Ти го убих. Леле, тока я го стреляха нашия. Човек на косъм! Ай, аз умрях май. Как се беше засилил изрода? Май, си на ръба си. Опа, така, блъсни го. Идвам. Стой! Не! Ай, какво комбо му направих! Точно това исках да стане, между другото. Завъртях го това с лампа. Този дали не умря? Умря. Добре, айде, добре. Ударих един жълт в червен, червения го уби, накрая убих и червения. Топ комбо. Браво. Не. С парагона да. Е лесно. Оба. Ще остави жълтите, защото са малко. Кой ти да осъкатим? Просто който видя се опитвам да убия. Те са с грешни коли всичките, така че би трябвало да са лесни. Ай, то е лекички, убих го! Те са с грешни коли, но да, аз... убих един. Май убих втори. Няма да умре, не го изстреля достатъчно силно. Еми. Но винаги мога да го довърша, нали знаеш? Уби ли го, браво? Да. Мисля, че убих Ферарито. Да, уби го. Е, що не го изжаза тос? Да, живее, живее. Ама двамата сме от нашия отбор. Не сме двамата, бе, още един има. Наша, как се качи? Оба. Нашия изро, това е по таван. Не, не е по таван. Абе, пич, как се виждаш под мен с скайп? Въй! Стоя, Букук, човек, как те закача? То ще те убие. Абе, брат, няма ме убива. Въпросът е, че колата ми е абсолютен Букук. Че ти какво взе? Мисля, че не е по-добра с парагон. Бе. Парагон, бе, бе. Аз мислях, че си с парагон. Джагуар. А. Ти затова изпитваш болки в ставите.
Ясно. Абсолютно. А, това беше много добро. Е, стига да е! Обърнах ги и двамата. Да, да, ама не мога да мръдна! Тъпото въртене, брат! Абе, брат, за какво го спаси, бе? Може ще му оставиш просто го бутна. А той се опита мен да убие. Не, не. Аз май убих тоя. Няма да подсигури кила, ще... Се опита мен да ме задовърши. Ей! Ела, Влад! Сега ще види някой. Леле! Леле, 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 браво, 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 браво. И двамата ги убих, добре. А! Не ме монстре! Еми, брат, искали да го убият, че ме дразни. Тя за джестера. Чакай! Аз съм 4 кило между другото. Оцелях, оцелях, успя да дам назад. Внимавай, стой в средата, защото ако си на грешната чакай, страна... Чакай, чакай, мъкни, нали трябва да ги убия, няма да стоя в средата, аз не играя така. Аз ако стоя в средата ще печеля всичко, ама няма да стане. Убиваш го, браво. Убих, браво, бе! И сега е време за джестера. Този е лесен, този е лесен. Да, идвай, гони го. Проблема на моята кола, че гравитацията ме тормози. Аз се... Айде. Няма, няма, замина. Еми аз ще умра. Еми, исках да се жертвам. Ти ще умреш, да, ама... А, не, няма, оцелях, оцелях. Чудесно. Герей, сега какво остава? Два много добри рунда. Мале, общо 8 убийства имам. Ти колко убийства имаш? 8. Диди. Ей, диди. Гей, Коста, тука. Мисля, че се получиха доста добри рундове, много ме яд за това с бомбите, че не успях да го спечеля, но нищо. Другият път. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.